Здравейте, посетители на YouTube, аз съм Едвард. И днес ще ви покажа как се прави. Ще ви покажа една къща, за която ще оценявате. И искам задължително да пишете в коментарите, ако можете. Но тези, които нямат никаква работа, да напишат нещо, ама не трогващо. Като ти не ставаш. Кажете какво е мнението от 1 до 10. И той. Защото. Какво да ви кажа? Иначе. Винаги има някакво иначе в всеки клип. Да. За какво искам да ви го дава? За какво искам ви да оценявате ли? Не. Защото. Да разбера дали правя както трябва вирусата. Като 10 годишно момче, пише на 11. Все пак, още съм млад, не съм като останалите. И просто опитвам се да събирам показания. Като гледам на бункера, вече има много. Имам вече за мен рекорд. Има рекордно събиране на казвания. Ама все пак за мен. Другите са правили много по-такива, много повече. Гледал съм видеото. Да. Ой. Да. Знам, че едно дърво долу се изгрива, ама долната част няма значение. Има по-голямо значение вътрешната, а по-скоро външната част. Так, и ще можете да я направите като трапче, аз най-накрая мисля да е огромна. TNT. Но ще ви го спра, за да го спестите.
Да, главното част няма да я правя. Да, ето какво ще му е да я кажете. Главното част се прави, когато искате вътрешната. Ето сега идва и времето за пълненето. Добре, почти сме готови. Няма да... Той! Сега! Добре, идете за малко прекъсване. Тъй. Продължаваме с пълненето. И се надявам много да пишете коментари. Не искам само да гледате. Абонирайте се, харесайте, направете невъзможните неща. Накрая. Той. Само да не мисля нещо, че... Той. Като видяхте... Бъгна ми се. Да, но да не съм се радвашили останалите. Всичко е добре пътенчето. Ето го. Нови видеоклип.